С 251 гласа за и 32 против, депутатите упълномощиха кабинета на Алексис Ципрас да проведе преговори за сключването на споразумение за трета спасителна програма. Самият Ципрас по време на гласуването защити направените предложения, но призна, че са много далеч от предизборните му обещания. Действително допуснах много грешки в последните 6 месеца. Откакто поехме властта, но трябва да знаете, че направих всичко, което човешките сили ми позволяват. С решението, което вие вземате днес, трябва да знаете, че изпълнявате националния си дълг, да запазите народа жив. Все пак, дори да се стигне до споразумение, трудностите съвсем няма да изчезнат. От сега нататък сме пред миниран терен, пълен с капани, не го крия. Признавам, че програмата за реформи е тежка, но в замяна ще имаме финансиране за 3 години, а също така и инвестиционен план. Очаквано обаче, неподкрепилите и въздържалите се от гласуване в полза на реформите бяха именно депутатите от управляващата партия. Никога не бих могла да подкрепя легализирането на съдържанието на това споразумение. Вярвам, че същото важи и за министър-председателя, който е днес изнудван заради оцеляването на хората. Аз обаче ще изпълня дълга си към историята и се въздържам от гласуване, тъй като считам това за най-полезния ход. Предложенията за реформи на Гърция включват повишаване на ДДС за ресторантите до 23%, увеличаване на данък лукс от 10 на 13%, както и премахване на по-ниската ставка на ДДС за гръцките острови. Атина също се съгласи на значителни отстъпки за пенсиите. Държавата ще премахне допълнителните плащания за най-бедните пенсионери от декември 2019 година и ще повиши възрастта за пенсиониране до 67 години от 2022. В замяна правителството иска от кредиторите финансиране на стойност 59 милиарда евро. А докато депутатите отчитаха плюсовете и минусите в плана за реформи, народът протестира под прозорците им. Първите яростни викове срещу кабинета прозвучаха от над 8000 граждани на площад Синтагма в Атина. Същите тези, които само преди седмица премиерът поткани да зачеркнат историческото охи срещу реформите, които днес очаква да бъдат одобрени. Сега народът недоволства, а правителството трепери на броени крачки от пропаста на фалита. Всичко е в ръцете на кредиторите, които най-късно утре, а по последни очаквания, още днес ще се произнесат с присъда за Гърция. В неделя пък всички лидери на страни от Европейския съюз, включително и България, ще определят съдбата на Атина и ще решат дали да продължи спасителната програма за южната ни съседка.